Здравейте, с палеотехнически анализ за тази седмица. Ще разгледам основните валутни двойки. Започвам с двойката евро-долар. При нея разглеждам два основни сценария. Единият е за приключване на дългосрочният нисходящ тренд на 24 юли 2012 година, с което завършва нисходяща вълна Е и в момента според този сценарий се развива следващото дългосрочно насочено движение с цел горната част на триъгълната формация, която е в зоната 1,43. Според другия сценарий, движението надолу все още не е приключено и предстои пробив на дъното от 24 юли, което ще таргетира следващата дългосрочна подкрепа при 1.10. Текущо развитието на първия сценарий изглежда по-вероятно, като в момента котировките пробиха възходящия тренд на дневната графика и развиват корекция, която очаквам да приключи над 1.2440. На по-малките графики в момента се тества подкрепата 1.28. Ако тя бъде преодоляна, следващата цел в посока надолу е 1.2636. Пробив на нисходящата тренд линия, отбелязана с зелено на графиката, ще даде индикация, че корективното движение евентуално приключва и възходящият тренд продължава. При двойката паунд-долар търговията отново се върна в широкия нисходящ канал, като текущо има формиран много ясно очертан на нисходящ тренд, който докато е в сила ще очаквам тести на следващата подкрепа при 1.5910. При двойката долар-иена котировките достигнаха съпротивата 80.62 и в момента се развива корективно движение в посока надолу, като първата подкрепа е на 80.12. В по-дългосрочен план очаквам възходящия тренд да продължи с цел в зоната 82.50. При двойката австралийски долар, щатски долар, търговията продължава да се развива в широкия рейндж 1.0161 и 1.0620. Изход в една от двете посоки от този рейндж ще даде индикация за следващото средносрочно или дългосрочно насочено движение. При пробив под 1.0161 ще бъде потвърдена фигурата двоен връх, което ще таргетира динамичната подкрепа в зоната 0.9750. А пък в обратната посока при пробив на нивото на последния връх при 1.0620 ще имаме индикация, че дългосрочното възходящо движение продължава с първа цел 1.1079 и евентуално нови върхове за австралийския долар. Благодаря за вниманието, пожелавам ви успешна седмица.